защото народа ме подкрепя. Благодаря. Може ли да кажете това вече на ЛГБТ общността борба за човешки права ли е, или е вече натиск, включително вече институционален, от към разни фундации, чрез инструмента ЛГБТ? Аз съм сигурна и го казвам 100%, че съм сигурна, че това е натиск, платен натиск, защото ние години наред сме съжителствали. Всички ние имаме приятели от гей обществото, но тези гейове не са това, което се случва в момента. Тази агресия и тази организирана, този организиран натиск и така проба да се влизат между законите в детските градини, в училищата, това не е нормално. Виждате ли връзка, че едни и същи фундации финансират и ЛГБТ организациите и съдии финансират? Да не ги споменавам имената. Да, значи когато започнах да навлизам по-вътре в нещата и да се запознавам с факти, още повече се възмущавам и не мога да разбера как Конституцията на България може да позволи такова нещо. Госпожо Славова, а как си обяснявате, че няма представители на ЛГБТ? Тук, в смисъл на тротуара пред съда. Да, и аз учудих, че няма в интерес на истината, очаквах да има. Но това, което го казах в един от моите постове е, че те са силни, когато са много. А тук, понеже вижда, че хората, които ме подкрепят, са много по-голям процент от тях и затова не са тук. Интересен, може би не са толкова агресивни. Те са като присъстват минимум с една група от 10 души и дори със свои медии, които отразяват медийно интересни дела. Само, че сега не ги видях. Само, че сега не ги видяхме. Много благодаря. Това е странно и защо и другите медии ги няма, нали? Няма да дискутираме. Къде получава финансиране? Точно така е, да. Позор, това е позорът на България. Госпожо Слава, може ли само един последен въпрос? Това не мислите ли, че и обида към България всъщност този с българското знаме, дето си го е заврял някъде? Мисля, малко аз като българин, малко ми е трудно да... Аз точно това е, че то не е само обида, то е извращение с българския флаг, с това, че сме на българска територия, с това, че българите го виждат и в крайна сметка си мълчат и трябва да го преглътнат. Това не е обида само, това е още по-голяма дума, не знам какво да кажа. Ще призовете ли всички тия, които се възмущават, нещо да направят, нещо да им кажете? Аз призовавам наистина всички хора, които са против този тип поругаване въобще на правилата за живеене в България, поругаване на Конституцията, поругаване на децата, на семействата, на морала. Наистина ги призовавам да излезат, да не се притесняват, защото ако се притесняваме, ако си мълчиме, просто след 20 години тук няма да има нормална държава, казвам. Това е новия Гоморис от дома. На това му се вика розов фашизъм. Няма да те
Току-що видяхте Милена Славова, която е подсъдима в дело срещу на ЛГБТ организация срещу нея, защото била си позволила да каже, че един човек е извратеняк, който си бил, как да го кажа, сложил и не знам какво да кажа, българското знаме в някои части. И понеже тя му казала, т.е. не му е казала, да писала в социалните мрежи, че този извратеняк, една ЛГБТ организация, сега я съди. Това е трето дело. Първото дело Милена Славова го печели, второто дело пред административен съд, т.е. апелативен съд го губи и сега вече е трета инстанция в вас. Делото започна, а ние се преместваме пред самия съд, където тече протест в нейна защита от българи, събрани от социалните мрежи. Виждаме тук и рок звезди, а и не само рок звезди, граждани, рокери, почитатели на нейната музика и не само, виждаме съвсем нормални, цивилни, така да се каже, граждани. Между другото, имаше и политически лица някои. Абе, кой ще ни кмет? Здравейте, какво ще кажете за това дело срещу Милена Славова, някаква ЛГБТ организация съди? Първо да се представите само, все пак. Христо Иванов съм, член съм на множество организации, включително на ВМРО съм председател на младежката организация, както и на родителското сдружение РОД от организацията Место на семейството. Делото само по себе си е позорно, е срамно за съдебната ни институция и за цялото ни общество. Затова някой да бъде съден заради това, че е изразил своето несъгласие. Затова някой да бъде съден за това, че изразява своето мнение, както го е правил цял живот. Включително по време на комунизма Милена е била гонена, преследвана, обругавана, мачкана, заради това, че тя е такава каквато е, за това, че тя казва истината, заради това, че е цветна, че е различна, че казва това, което намира за своята истина, обаче, която е истина и за мнозинството от българските граждани в големите моменти, обаче, която хората като че ли или нямат думите, или нямат нейния език. Не е ли малко парадоксално? Сега Милена Славова я помним, още от комунистическо време тя си се бунтуваше, правеше винаги, и парадоксалното е, че дори през комунизма тя нямаше тези проблеми, които ги има сега. Милена е Милена от Кравай. Милена, която е гонена заради това, което е и дори тогава наистина не се е случило това, което се случва в момента. Да я съдят заради нейните думи. Още по-парадоксално е, че докато не я съдят заради това, което са нарекли език на омразата, което по-представлява? Изразила несъгласие с коментар в Фейсбук за това, че някой на гей парада си е забол българското знаме в задника и по този начин се разхожда из центъра на София. И за това нещо не я съдят, но хората от друга страна, които са заплашвали нея и нейното малолетно детенце с насилие, с саморазправя, с физически и психически тормоз, нищо. Те и детето ли са заплашвали? Добре, последно само да ви питам, като българин и като член на тези организации, които изборихте, ако бяхте го видяли на живо, този, който си е сложил българското знаме някъде, какво щехте да направите? Неща, за които Фейсбук ще да ми изтрие профила и да изпревара Милена тук почти по всяка вероятност. Това, което със сигурност трябва да знаем всички, да си даваме сметка, че това дело на Милена не е частно само по себе си. Милена не е целта, защото Милена е бунтар, Милена е
човек, който е изключителен стоик, символ на своето време. Милена знаят със сигурност, че каквото е случай на днешното дело, тя няма да бъде пречупена. Тя ще продължи да бъде тази Милена и да казва своята истина. Когато съдят днеска Милена, съдят цялото ни общество. Искат утре, когато някой, аз, вие, някой тук види подобна картинка и когато помисли да изрази своето мнение, да сети за Милена. Милена, която беше съдена, която беше обругавана, която беше заплашвана. И когато трябва да пише коментар във Фейсбук, той да се сети пак за Милена и да се сети за нейното дело. Да сети, че ако напише своето несъгласие, ако изрази свое мнение, което не е възприето от организаторите на гей парада, той ще бъде съден. Това е целта, да ни запушат устите на всички. Тоест това е показно дело, така ли? Показно дело. Целта е да се направи един прецедент, въз основа на който прецедент да бъдем съдени всички ние. Битката днеска не е просто за Милена, битката е за цялото ни общество. Тоест с излизането на наказателна присъда вече всеки следващ съд ще може да се позове на това и по бързата процедура да съди всеки. Точно така. Има практика в българския съд, която е, въпреки че не е прецедентно правото, въз основа на закона е, съдиите отсъждат по аналогия. Имаме дело, имаме прецедент. Това е в цял свят тази практика, да. В цял свят, в България също се използва. Това е целта, да ни запушат по този начин устите. Днеска да осъдят Милена, утре, когато някой от нас си помисли дори да напише коментар, да си запуши устата, да се направи самоцензура и да спре да мисли дори по този начин, както е по Оруел 1984. Добре, благодаря. Тук на момент прехвърчат искри между рокерите и органите. За съжаление изпуснахме момента. И е в турбата, не си го Всичко точно, врачи. Я, кажи сега, какво правим с това дело? Какво се случва? Какво е коментар? Добре, понеже се познаваме, един само кратък въпрос. Ако ти видиш, че някой се разхожда с българското знаме, забодено някъде, няма да ми хареса гледката. Някъде, къде него няма да му хареса. Къде някъде? И на него ли няма да му хареса? Ма къде някъде забодено? Казане? Ще му отворя главата. На живо сме, по-добре да не говорим такива неща. Така. Как е? Ще кажеш и две думи за наживо, моля си. Кажи, какво мислите за този процес, който се случва в момента? Много нецензурни приказки ще използваме, за това си да мълчим. Но предполагам... Аз няма да мълчим. Педерас, точка. А на страната на ЛГБТ ли сте или на Милена Славова? Как като ви гледаш? Аз съм длъжен да питам. Кой те задължи? Обществото. А добре, един друг въпрос. Ако видите някой, че се разхожда с българското знаме за бодово някъде, как ще реагирате? Ще му забра комсомолско такова. Добре. Не само да търчим целото. Добре, благодаря. Извинявам се на скъпите зрители за нецензурните приказки. Може би не трябва да се използва чак такива думи в пространството. Но това е риска на живото предаване. Колко ни е наред, цялата няма да се
Здравейте, как сте? Може ли да кажете един кратък коментар за това, което се случва? Какво се случва? Педалите са взели властта. Докато си траеме, ще е така. Ужасно. Справедливо ли е делото според вас? Как ще е справедливо? Всеки може да си изразява свободно мнението, а реално виждате какво става, като си изрази свободно мнението. Добре, ако трябва да се поставим от другата гледна точка, примерно, има ли някаква справедливост в техните искания? Те правят каквото си искат в леглото, какво ме интересува, всеки си има мнение и техното мнение се зачита, нашето да не се зачита. Смърт и това е. Призовавам без такива... Няма призоваване. Както те казват смърт, така и ние. Май ще трябва да внимаваме повече с преките включвания или поне, за да не стане така, да се призовават някакви работи в ефир, които не са много... Господин Шовски, какво мислите за това дело? Това е пълна свинщина. Абсолютна свинщина. И хубаво е, че толкова хора са дошли тук, защото в крайна сметка трябва да позволяваме на извратеняците да взимат върху това. Мислите ли... Нека да ме осъдат. Споделяте ли тезата, че това е показно дело, което да е... Естествено, така се възпитава един народ. Като стреляш хората, които са малко по-високи, нали имаше една песен пак, рок, за храста и за дървото. Значи вятъра като обърли високите дървета, храстите остават и те са покорни, ниски, наведени, удобни. Затова трябва цветните хора, различните като Милена, които са се борили за свободата на словото, да бъдат смачкани, натиснати, да се изравнат с аморфната маса и ние да ставим един покорен такъв народ стадо. Обаче, както се вижда, няма да стане лесно поне. Аз мисля, че няма и да стане изобщо. И затова сме тук. Не мислите ли, че е малко парадоксално по времето на комунизма Милена пак се бунтуваше? Също тя беше един от лидерите тогава на младежта. И тогава нямаше такива репресии, каквито има сега всъщност. Значи в много аспекти в момента тази демокрация, в кавички кривата, е много по-репресивна от комунизма. Значи, ако погледнете дори нещо друго през комунизма, ако си кадърен, способен, работен, пак можеш да си намериш мястото, дори да не си член на партията. Нали? Имаше инженери, строители и така нататък, които в крайна сметка имаха добър живот. Сега, ако не си член на някаква от тия партии, никакъв шанс имаш да се реализираш в живота. Никакъв. Така че в много отношения почваме да се обръщаме да гледаме назад към комунизма. Зовлем ще взема, както не съм комунист, Зовлем ще взема да ме направят комунист, ако продължават така, често ви казвам. Поне тия извратеняците тогава си знаеха мястото и се криеха в най-тъмните ъгли. А сега дефилират по центъра на София и ти не мога да кажеш нищо, че не си съгласен някакви чичковци попрашки да дефилират и детето ми да ги гледа. Аз не искам да ги гледа. Това е. Обаче, като кажеш, че не искаш детето да ги гледа, ето какво се случва. Тя е съдена, Милена е съдена за някакъв човек, който е бил мъж, гол от кръста надолу с българско знаме някъде си. Мисля, това е било в центъра на София. Аз се радвам, че не съм бил свидетел на такова нещо, но това е за което е съд и тя му казала, че е извратеняк. Колкото и клиширано да звучи, ние в момента сме Милена всички. И за това сме тук, защото ако не я подкрепим и сега ако излезе тя от тук с присъда, това е само за цялата ни нация. И оправданието, днеска е работен ден, затова не можах да дойда. Утре, когато те съдат тебе, другите тук може да имат работен ден. И какво правим? Добре, благодаря. Та работа да се изкарват нещата. В общи линии, виждате, тук нещата са еднозначни. Няма много различни мнения и много нюанси дори в тия протести. Един бивш шеф на телевизия. Господин Николов, какво ще кажете за този демонстративен процес? Там върви държавата към джендаризация.
Одобрявате ли едната или другата страна? Естествено, че одобрявам едната страна, не одобрявам другата. Да, доста... Може хора на изкуството, като Милена Славова, да бъдат оклеветявани буквално по този начин. Всичко масло, пръскаме се да се ска. Обърна град на суетата, създадал вечния скандал. Обръстани да съм часовки, обръстани да бъда черека, обръстани да бъда черека, обръстани да бъда. Ranking the biggest changes or reworks of every single killer in Dead by Daylight. Виждате, доста солидна охрана пред сградата на Висшия административен съд. И още един представител на партия, няма да го представям, защото наближава предизборна кампания, макар и формално да не е започнала. Здравейте! Как сте? Може ли да коментирате това, което се случва в момента? Това в момента е един задълбочен процес на опити на разпадане на семействата, оттам и на нациите. То не става само в България. За съжаление, тук хванаха една дама като Милена, която е символ на едно най-малко половин поколение, да не кажа едно поколение. И желая с нея да покажат своето величие, своето могъщество в кавички над потиснатият български народ. Затова всички нормални хора трябва да сме тук и да защитиме Милена, която каза като една нормална дама какво според нея представлява налагането на гендерството. За мене те не се борят за права, тъй като имат права и са навсякъде във властта. За мен те се борят за привилегии, защитавайки сигурно много голяма част от тях и паметника на Съветската армия, който е един паметник на символът на комунизма и на поробители. Какво ще кажете за тяхната гледна точка? Може ли да бъде оправдана по някакъв начин на тези ищците фактически, които са от Милена? Ако трябва да се опитаме да гледаме независимо, обективно, нещо в тяхна... В конкретния случай не съм запознат с исканията и за какво повеждат делото,
Но това дело е изпуснато от други среди. Това дело е изпуснато от хора около Джордж Сорос, но в същото време не трябва да се забравя, че най-малко 80 на 100 от хората около Путин са също такива и обслужващи световния господар. А световният господар се знае кой е. Достатъчно да се прочетат някои от книгите на Никола Николов, достатъчно в миналото да са ходили на мои лекции, където преподавах за Римският клуб, но аз извън програмата казвах така, 4 часа ще говоря по програма и 2 часа ще давам мой анализ на този Римски клуб, какво представлява. Така че вече нормално е човечеството да се отърве и да сложи такива хора на власт, които са като италианската премиерша Мелони, преди около 4 месеца имат възможността да се запознаят с неизподвижници евродепутати от консервативната италианска партия, които, ако живееха в България, също щяха да бъдат тук. Добре, благодаря ви. Какви са очакванията ви от днес? Истината да победи. Справедливостта, вярвате ли, че ще победи? Или се надявате? Надяваме се. Абсурдно е да защитаваш българското знаме и да си подсъдим. Това е по-голям абсурд от това. Да. Мен лично ме притеснява, че се надявате, а не... Точна дума, надявате или вярвате? Искрено вярвам и се надявам. Добре, радвам се, че сте оптимист. В момента е блокирано едното платно на булевард Стамбулийски в центъра на София, близо до църквата Света Неделя. Непосредствена близост, където се намира сградата на Висшия административен съд. Тук виждаме, че там са моторите на рокерите, които са се събрали. В момента чакаме развоя на делото. Вижте тук рокери от различни клубове. Ще ви заснема някой от тях. Гърбовете, знаете, те са символи на самите клубове. Виждаме от различни места, поне аз видях от София, от Сливница, виждате тук. От други градове видях също. От Враца, от Сливен, от Козлодуй, от Ямбол и от още няколко града, поне аз видях само тук. А може би са много повече.
Риби имаше, това да тия тъпоти да търсят по това. Значи имаше и риби. И накрая Здравейте! Ще може ли да кажете 2-3 думи за това, което се случва зад нас? Това дело. Това дело, което се случва, аз просто се радвам, че толкова хора всички трябва да подкрепим Милена. Ако искаме да бъдем българи, ако искаме да обичаме България и да има тая държава на тази земя, трябва да подкрепяме, защото за мен едно налагане на една друга мисъл, разваляне на държавата това е разваляне на държавата, което се мъчат да го направят разни сороски организации, защото тях държава не им е нужна. Това е нормалното, което ние трябва да подкрепим. Семейството, възпитанието и любовта към родината. Мислите ли, че е показно дело? Трябва да бъде показно. Трябва да показваме, трябва ние това говорихме преди малко, трябва това да извира от нас, защото в един момент една чужда идеология, едни чужди неща, аз нямам нищо против някои хора, които изповядат разни други сексуални религии. Мен не ме интересува, но не искам да се налагат мнението. Не искам да излизат с толкова много пари, с толкова много манипулации в обществото, защото те манипулират обществото по този начин. Имайте се да бъдат каквито си искат. Нека, но не да се налагат. Добре, вие сте представител на българо-еврейска организация. Ще ви питам два въпроса в този контекст. Първо, понеже имате поглед, предполагам, и на държавата Израел, ако там се появи човек, който по този начин оскверни еврейското знаме, как би реагирало обществото и държавата? И биха ли изобщо, ако някой му се противопоставя на този човек, т.е. каже му, каквото е казала Милена, там ще бъде ли подсъдим? Естествено. Аз не мисля, че първо може да се помисли някой там да оскверни еврейското знаме. Знамето е символ на държавата. Той осквернява и държавата. Няма начин да не бъде подсъдим. Той ще бъде подсъдим този, който е осквернил знамето, а не този, който е казал, че е някакъв. Естествено. Значи при нас пак са обърнати им нещата малко недобре. Защо? Не, че в България съдят този, който е осквернил знамето, а съдят той, който му направил забележка. Нека си нещата са... Много пари играят тук, много сороски организации, които неправителствени организации, които се финансират отвън, за да развалят обществото. Крайната им цел, каква е според вас? Мисля, това им е целта. Едва ли Милена е генералната цел, според мен? Не е Милена генералната цел. Целта е да превърнат обществото в една аморфна маса, която може да бъде ръководена и може да бъде бутана в посока, каквато искате. Добре, благодаря ви. Виждате, голяма палитра от хора са тук. Това беше представител на една българо-еврейска организация. Има представители на музикалните среди. Видяхме тук, имаше на политически партии. Има и хора, които нямат отличителни белези на нищо и си явно нормални хора. Както и естествено има много хора с сини униформи, т.е. полицаи. Но може би те са необходими случаи, защото на няколко пъти аз видях как ескалираха нещата. За съжаление станаха далеч от камерата и успяхме да ги заснемем. Ескалираха нещата именно тук с полицаите. Може ли да ви кажа за световния господар? Здравейте! Васко Кръпката. Има един световен господар, който ни владее от всякъде и ние сме обсебени от него. Той се казва рок-н-рол. Добре, вие се
боренето срещу комунизма. И сега се бори. Не, добре, и сега, не спора. Въпросът е, че сега би трябвало да бъде по-добре. Демокрация по-свободна, пък гледайте какво става. По-добре, вие имате Samsung, имате право на мнение, може да кажете, че може да си кажем, че не обичаме тиквата, не обичаме този, не обичаме он, няма да ни арестуват. Добре, това не е ли демокрация? Не, аз не спора. Не, аз просто разсъждавам над парадокса, че тогава, въпреки че беше много по-забранен, много само да си когато ли не я съдеха Милена, тя беше заедно с колецото. За кога говорите? За края на 80-те, 90-те. Добре, и тогава ли са? И тогава ли имаше репресии? То имаше, да, ама. Трън в очите на властта винаги сме били. И рок-н-рол обаче ще победи. Рок-н-рол е нашия световен господар. Добре. И свободата е. Да, явно трябва да задавам по-къси въпроси, защото се интерпретират всеки според собствената така, настрой, която има. Аз по никакъв начин, естествено, не съм защитник на комунизма. Минават хора, полиците леко псуват по изражението на лицата им, което гледам и чета по устните, но все пак това е демокрацията, хората си изразяват и мнението. Едни са доволни, едни са недоволни, че трудно се придвижват. Да, след малко ще преустановим прякото включване. Кажем, може би това ще продължи доста дълго време, това дело. Доколкото видях, имаше свидетели призовани пак, изслушвания и така нататък, може да отнеме часове вътре в самата зала. Просто ще направим един последен така обход на хората, които са дошли тук. Ако видим някоя по-популярна личност, да си каже мнението. Ако не, ще чакаме развоя на самото дело. Здравейте, намираме се пред сградата на Висшия административен съд, където току-що приключи заседание по делото на Милена Славова, която е съдена от ЛГБТ организацията. Това, че казала, че е написала всъщност в собствения профил във Фейсбук, че един човек, който си заврял българското знаме на едно място, бил извъртеняк. И той човек казал да се обидил и я съди. Сега ще я питаме какво постанови съда към този момент. Какво се случва? Госпожо Славова или Милена, не знам как да ви кажа, защото сме израснали с вашите песни. Милена съм аз. Добре. За Шок ТВ искам да ви питам първо, вярвахте ли, когато на времето се борехме срещу комунизма, всеки кой както може, че могат да дойдат времена, в които да ви съдат за нещо подобно, уж демокрация? Никога не съм си представила, че ще дойдат такива времена да се оправдаваме, че искаме такъв нормален живот. Ами знаете ли, аз от присъстващите имаше много рокери, националисти и всякакви хора, като им задавах въпроса, а вие какво ще направите, ако видите човек, който си е заврял българското знаме някъде на улицата? Нали следващите какви отговори ми даваха? Да. Доста... Не само рокери, просто всеки българин, който е достоен човек и обича и държи на страната си, на територията си, на Конституцията, ще реагира остро. Се надяваме, тук имаше едни разнопосочни мнения. Едни казаха, че се надяват на справедливо решение, други казаха, че очакват, като има малко разлика. Значи, това е, че много хора загубиха вяра в
правната система, но аз лично съм оптимист, защото наистина вярвам, че правото ще просъществува. Добре, благодаря ви и успех пожелавам. И аз благодаря.